Така, здравейте на всички! Владимир Димитров, Free Energy Laboratory. Това е новото устройство, WATBURN 500, по-вареното устройство, което вече се продава, може да закупите. Сега ще ви покажа как може да използвате устройството, освен за експерименти с отопление и горение на вода, така и за експерименти с създаването на двигател на вода. Е така установката. Тук имаме един цилиндър, една свещ, която е без съпротивление. Много е важно. Така. На свеща е примахната пластината. Не знам дали ще се види. Най-вероятно при взривовете ще се види. Така. Пускаме устройството. Сложили сме няколко капки вода. Ето, вижда се може би водата. Солена вода. Така, устройството е пуснато. Сега взимаме. Искам да сравните искрата, която е последователно де факто на водата, която ще се възпламени. Понеже някой казва, че това е плазма, не е плазма. Сега ще видите каква е искрата и какъв е съответно пламъкът от възпламеняването на водата. Ето, създаваме взривове. Не знам дали ще се види така искрата. Искрата, колко е малка искрата и колко е голям взрива. Загрива, ако задържиме, постоянно горение. Импулси, постоянно горение. Така, когато се поставя това бутало, се получава експлозия и имплозия, два работни хода. И с малко експерименти и с няколко довършителни работи може да се направи така наречения двигател с работещ с вода. Очаквайте втория клип, където ще покажа вече как боталото извършва два работни хода. Това от мене. Успех на всички. Само да покажа. Тук е индикацията за импулсите. Устройството работи. Може да закупите устройството, като ми пишете на имейл. Чао на всички!